Славно отца и сега и сега и винаги веки веков ми е писал Троицата на мини Господи, че си греховете и молих по себе законите. Свети и пусти и църне, че ти твоя ми Господ, мой Господ, мой Господ, мой слава на отца и сега и сега и сега и винаги веки веков ми е писал и ночи наша Бойко сила на месата. Да се свети твоя от името, да е твоя царство, да е твоята воля, както на тъй на земята. На същия ни град дай ни днес и прощи нам дълго, как никак ни прощаваме дължниците си. И не вежда и в изкушение на избуни от Бутопия. Thank you.
Господь, яви ся нам благословення Він, Боже Господе. Thank you.
Печатлеця, і живіш, ні живі, і
Iakon steți Bogumle verdaeția, ego și opuții blagoslovite, seșteniți-vă svoite, ludie, prevoznosite vă se vechi. Хвалю благослови поклоняк се Господи ми, поюште и превозносяще во се веки. Ужасни ся, боясь небо, и да повижу ся основания земли, се Бог смерт веце, меняше ся вишни живи, и во гробе мастрано пие вреця, его же отруци благословите, свещеници во спойте, люди е превозносите, во все веки. Не ридай ме, не пати, зряшни по праве, Боже, до Тебе весе ме не зачала я си сина, в уста го боев прославляюся, и вознесу со славою, не престану я по Боверою, и любовью тя не включаюсь ни я. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Стране Твое, пръжнесне болезни, избежавши по-честни ставу, блажи се без начални сине, ни не життя Боже мой, без тиха разлящни метла. Оружие печали, раздецаюся люте, но воскресни я Бог, да возвеличися, слава Ти, Сину и Святому Духу. Земля покрывает как тяжко, но устрашается Бог и праздницы. Оде я на виде все, оде все ее проблемою. Мать ее обрастение враги возрекло, поразит я тут Богу свету, пати его свелечуся, и не мне пристроить приговори. Да, радуйся, плата, веселяться, Oh,
Что зимой беда?
Слава Тебе, Господи!
Thank you.
Thank you.
Пред проводит и кое-то дам.
Thank you.
Thank you.
как ж ты здесь затворя, словы, как достойно в гроб, что ты положа, уже вся в руце, а слезы в тайной любви. Oh.
на десут гробове те одня, ой, во те разгона и от вас умирит. Thank you.
Jesus.
Хорошо. Постойте, я рад. Oh.
из пророчеството на Езекииля, чтение. Иде върху мене ръката Господня, и Господ ме изведе чрез духа, туре ме сред полето, а то беше пълно с кости, и проведе ме около тях, и ето имаше доста много кости по полето, и те бяха съвсем сухи, и каза ми, сине човешки, ще оживеят ли тия кости? Аз отговорих, Господи Боже, ти знаеш това, и каза ми, изричи пророчество за тия кости и кажи, сухи кости, чуйте Словото Господне, тъй казва Господ Бог на тия кости, ето, аз ще въведа във вас дух и ще оживеете, и ще ви дам жили, и ще направя да израсте на вас плът, ще ви покрия с кожа и ще въведа във вас дух, и ще оживеете и ще познаете, че аз съм Господ. Аз изрекох това пророчество, както ми бе заповядано, и като пророчествувах, произлезе шум и ето движение, и почнаха да се сближават костите, кост до своята кост, и видях, ето жили имаше на тях, и плът израсна, и кожа ги покри отгоре, но дух нямаше в тях. Тогава той ми каза, изречи пророчество за духа, изречи пророчество, сине човешки, и кажи на духа, тъй казва Господ Бог, дойде от четирите ветрове, души и духни върху тия убити, и те ще оживеят. И аз изрекох това пророчество, както ми той бе заповядал, и влезе в тях духа, и те оживяха, и се изправиха на нозете си твърде голямо опълчение. И той ми каза, сине човешки, тия кости са целият дом Израиле, ето те казва, изсъхнаха нашите кости и загина нашата надежда, ние сме от корен изтръгнати. Затова изречи пророчество и кажи, да им каза Господ Бог, ето аз ще отворя гробовите ви и ще ви изведа, народе мой, из гробовите ви и ще ви въведа в земята Израелева и ще познаете, че аз съм Господ, когато отворя гробовите ви и ви изведа, народе мой, из гробовите ви, ще вложа във вас моя дух и ще оживеете, ще ви настаня във вашата земя и ще познаете, че аз съм Господ. Казах това и извърших, казва Господ. Из посланието на святия апостол Павел до коринтяни чтение. Братя, малко квас захваса цялото тесто, затова очистете стария квас, за да бъдете ново тесто, както сте безкласни, защото Христос, Пасхата наша, биде заклан за нас. Нека празнуваме, проче не със стар квас, нито със квас от злоба и лукавство, а със безквасни хлябове от чистота и истина. Христос ни изкупи от клетвата на закона, като стана заради нас клетва, защото писано е, проклете всеки, който виси на дърво, да благословението на Абрамо чрез Христа Исуса да се разпространи върху езичниците, за да получим обещание дух чрез вярата. Алилуя, алилуя, алилуя.
свещениците и фарисеите убивата и казваха Господарю, спомнихме си, че оние смъртник още три живи бе казал, отир три дни ще възкръсна, затова заповядай да се запаси гробът до третия ден, да не ги учениците му да отидат нощем до отграда и да кажат на народа възкръсна от мъртвите и последната измама ще бъде по-лоша от първата. Пилат им рече, имате стража и да не завърдете както знаете. Те отидоха да завърдиха гроба с стража и запечатаха Господ Иисус Христос
направи нещото, а да повърне от векове очи на ни държащи и държащи там души на люди, които очаквали Христовото възкресение. По силата на вярата на Бога и по силата на стремежът им към праведен живот. Господ Исус Христос влезна в Пада, за да проповядва и там и да изведе душите от века починали, начавайки от прародителите ни Адам и Ева, да и наседне до момента на неговото слизане и изхождане в Ада. Нямаше как смъртта да удържи в своята костелива прегръдка подателят на живота. Затова и именно се казва, че Господ със своята смърт разруши смъртта. И направи тъй, защото всеки един, който повярва и се кръсти в него, да се ползва от тази властна победа. И така, брати и сестри, тези, които бяха поставени да вадят гроба, също станаха и първите свидетели на Светлото Христово Възкресение. Така биде изпълнена всяка правда, както Господ Исус Христос изрече, когато се кръщаваше в река Йордан от реката на Святия Иван Кръстител. Така биде изпълнена всяка правда и биде одържана победата. Победата на Бог и на дявола. На доброто, на злото, на живота, на смъртта. А ние с вас в тия оставащи вече бройни часове до Светлото Христово Възкресение, нека сега се приберем по къщите си с дълбок мир. Смълчани в тази смълчана тишина на нощта на очакването за Светлото Христово Възкресение. И както се казва в песнопението, което утре на вечерната, която ще се услужи съединена с Света Василиева литургия, се пее да мълчи всяка това и нищо земно да не иска. Така и ние с вас. Нека да предадем този особен духовен мир и тишина на своите мисли в оставащото време, за да можем по този начин да направим път за това изключително чувство духовно на изживяването на Светлото Възкресение Христово. Когато с веста за Възкръсване Христос да прогласне като молния в душите и сърцата ни радостта от това Светло Христово Възкресение. И нека злободневието да мине на заден план, за да отстъпи път на това, което е истински стойностното, на пътят на вярата, вярата в човека, победил смъртта, победил Ада, победил светоуправителя на този свят, този тъмен княз, дявол. Лека и спокойна вечер на всички, нека Бог да ни помага и да ни нарува безпрепятствено да посрещнем и Светлото Христово Възкресение.